Здравейте, казвам се Николай Димитрова, а вие гледате Истина или пълни глупости. Вижте какво се случи в предишния епизод. В днешния епизод ще си говорим за доверието към хранителните добавки. Пиете ли хранителна добавка? Не. Сега пия магнезия, ако се брои за хранителна добавка. Да. Иначе го пия магнезия. Какъв е твой критерий за качество, когато избираш хранителна добавка? Нямам критерии, просто да ми харесат и да видя ефект от тях след време. Пробвам различни неща, за да мога да видя ефект. Производителя. После за газираната вода. Смяташ ли, че от газираната вода се пълне? От всякакво газирано се пълне. Нямам идея. По-скоро не. Нямам наблюдение. И накрая за тези, които не пият вода, един мит за алкохола. Дали не изгрява? Зависи какъв е. Ако е студена бира, не. Някой ги изгрява много добре, май. Днес ще разкрием всички заблуди около най-популярния хранителен режим за 2019 година. След това ще говорим за дяволското число. И за финал ще ходим да поспим. Появи се една нова кето диета, която е много модерна и се изразява в това да ядеш много мазнини и да отслабваш. Имате ли някакво мнение по въпроса? Вижте, аз с килограмите нямам проблеми, защото имам 3 кученца и всеки ден си тичам по 3-4 км, така че и да ям мазнини, и да не ям, все съм си те кила. Не съм чувала за такава диета. Значи съотношението между белтък, мазнина и още един фактор имаше. Има си едно пропорционално съотношение, което трябва да се спазва от всички. Добре. Независимо дали са на диета по някакъв повод. Никога не съм чул тази диета и въобще не знам за какво се използва. Аз не, по принцип не вярвам и в диетите. Не мисля, че е неадекватна тази кетонна диета. Ефектът е обратен от нея. Не, не съм чувала. Чувала съм, не мисля, че е окей като действие. Аз доста диети съм практикувала. Бивша балерина съм и спрямо тези неща знам как се случват. Не мисля, че това е правилното нещо. За мен не трябва да се храниш пълноценно, да имаш много витамини спрямо плодове и вече другото си е режими, ако искаш, нали, килограми за диетите. Това вече при всяка една диета, след това се получава йо-йо ефекта, който нищо не се получава накрая. Не мисля, че удачно това. Значи нещата трябва да са умерени. Главното е да са умерени. Има нужда от всичко. И щом хапваш много мазнини. То е близко до акъла, че не може да бъде. Зеленчуци не обичаме паржоли. Може, обаче аз пък предпочитам доматите. Не, че не се отказвам от паржолите. Ами аз съм я правила, да ви кажа. Вярно, отслабва се, но много е вредна за бъбреците тази диета като цяло. И не бих я направила втори път. Добре. Можеш да отслабнеш и по друг начин, като се храниш разделно, като спортуваш, като внимаваш с какво се храниш. Да. Нали, не е задължително да бъде диета, по-скоро е режим на хранене постоянно. И ми, мнението ми е, че това не може да бъде добро за организма. Чела съм, разбира се, за тази диета. Даже има мнение на такива, които са правили. И? Какво казват, че се слабее, но същевременно съм чувала лекари, които казват, че това е страшно вредно за организма. Плюс това за жлъчката и черния дроб, мазнините не могат да бъдат полезни по никакъв начин. И според мен това е за сметка на някакво общо увреждане на организма. Това беше тъй наречената диета на Аткинс. Идеята за кето режима звучи много апетитно и до известна степен нереалистично. Точно защото може да си похапваме мазно колкото поискаме и да поддържаме добра форма и дори да отслабнем. Затова аз поисках мнението на диетолог. Него ще чуем след малко. А сега ми кажете, кое е числото на дявола? Шестиците. Нали, трите шестици бяха числото на дявола. А знаеш ли защо? Къде да знам? Не се интересувам от тия. Ами 666 или 616. Не знам що. Трите шестици, не съм сигурен защо. 6? Май само съм чувала, не знам защо. Мисля, че девятка бе. Това, което казват за трите шестици ли? Да. Ми предполагам, че това, но не знам. 9? 6?
6-6-6. Нямам идея защо, обаче е това. 6-6-6. Но защо? 666, нямам представа защо. Ами, каза, че 666 е числото му, но честно казвам, нямам представа защо. Само знам, че се изписва върху пентаграма, нали? Ми, чувала съм, ама що пък да е числото на дявола? Да, може би всички знаем, че числото 666 е числото на дявола. Но защо е така? Не бих се доверила на писанията на интернет. Точно за това попитах пастора Никола Левтеров. Но ще ви кажа, след като ви задам и последния въпрос, а именно, колко часа сън са ни достатъчни? Зависи от възрастта, обаче на повечето хора 7,5. Наполеон е спал по 4 часа, не знам. Мисля, че около 8 часа са му достигат на обикновения човек. От 7 до 9 е предостатъчно. Това е много относително. Зависи от еволюционното ниво на човек. Значи преди 10 години ми трябваха 10 часа. В момента спа 5 часа. Зависи от възрастта, но по принцип 8. На един млад човек съм достатъчно и по-малко. Значи аз знам, че с 1 час сън можеш да работиш после 4 или 5 часа. Мисля, че 6 часа са достатъчно. Ми, за мен специално поне 9. На мен е много. Ми трябват поне 10, но не ми се полагат. Различно мисля, всеки е различен. Мен и 6 съм достатъчен, на някои 10 не му стигат. Мисля, че организма си показва какво му е необходимо. Казват, че 8, но аз съм от хората, които далеч не спят по толкова. Ами, моето ежедневие е, така да го кажа, странно. Един ден спа два пъти повече, след това има примерно няколко дни, които се налага да спа само по час-два на вечер. Но определено трябва да спазваме някакъв такъв режим, нали, на сън. Отговорът тук, разбира се, е субективен и индивидуален. Но в интернет ще срещате твърдението, че 8 часа сън на ден са недостатъчни. Това малко ми напомни на една предишна тема от нашите предавания, а именно за 8-те чаши вода. Истината ще разберем от доктор Гешанова. А сега да чуем какво ни каза диетоложката Катя Николова за кетозата или кето диетата. Много хора смятат грешно, че ако от днес за утре намалят въглехидратите под определени грамове, да речем под 50 грама, те изпадат непосредствено в кетоза, което е изключително грешно. На тялото му е необходимо известен период от време, дали 2 седмици, дали 20 дни, в което той да превключи от едната енергийна система към другата. Тоест, трябва ни период на адаптация. Има процеси в тялото ни, които, когато приемем независимо какви хранителни вещества, дали мазнини, дали протеин, ние все пак синтезираме от тези вещества глюкоза, или така наречения процес глюконеогенеза. Тоест, трябва ни известен период, в който тялото да започне да използва напълно кетоните тела като източник на енергия. Казвам го това, така подчертавам го, тъй като наистина много хора смятат, че в рамките на няколко дни спадат в кетоза. Това е грешно. Има признаци на кетоза, които обикновено хората ги разпознават към края на първия месец, т.е. след 20-я ден, когато започнат да приемат изключително добре мазнините. Т.е. те вече не страдат от липса на енергия, нямат абсолютно никакви дискомфорти в съня, имат тонус и да тренират, възстановяват се добре от тренировка. Много хора констатират, че имат промяна в телесната миризма, т.е. изпотяват се и започват да миришат по-усилено на ацетон, което е действително така, не винаги се усеща толкова силно. Усеща се повече при хора, които го спазват по-дълъг период от време. Но наистина не е желателно хора, които подробно не са запознати с процесите в тялото, говоря на клетъчно ниво, на биохимично ниво и физиология, да не си правят наистина експерименти, да не си въобразяват, че в тялото им се случват процеси, които всъщност не се случват по начина, по който те смятат. И също искам да кажа, че много често ми задават въпроса, всъщност кето диетата отслабва ли се? Да, от правилната кето диета, приложена при съответния човек, който има необходимост от нея, се отслабва, да.
казах преди малко, че не е добре да спазва дълго време, защото неминуемо, когато се премина отново към включването на определени източници на въглехидрати или към предишно хранене, тогава много често забелязвам йо-йо ефект. Дали ще бъде стена след 2 години, хората упорито започват да качват дори повече, отколкото е било изходното им тегло. Така че твърде рестриктивната кето диета не трябва да се прилага, трябва да се избягва максимално, само в крайен случай. Така че нормалните хора нямат нужда, които нямат заболявания, понасят нормално въглехидратите, нямат нужда от кето диета. Трябва да отидат при съответния специалист, да ги консултира и да им каже реално те от какъв тип хранене имат нужда. Колко често, като количество, като съотношения, като комбинации, това е много по-правилният подход, така че те да могат да го запазят до края на живота си. Тъй като кето диетата не е начин на живот, който човек би могъл здравословно да я спазва до края на дните си от 20 годишни, говоря примерно до по-късна възраст. Истината е, че и аз като повечето момичета съм пробвала тази диета и мога да ви кажа, че е много добра и ефективна. Това е истина. Може да си хапвате мазно и да поддържате добра форма, дори и да отслабнете. Но има една уловка. Не трябва да консумирате никакви въглехидрати, почти сведени до нула. Най-много малко въглехидрати от зеленчуци, защото те съдържат и фибри. А сега нека чуем какво ще ни каже пастора Никола Лефтеров за числото 666. В обществото се шири един голям интерес към едно число, което е записано в свещените писания, 666. Твърде много тълкования са давани, свързани с имена, с държави, с личности, с политически системи. Истината е, че в библейския контекст 666 е числото, което е написано и е свързано с една много сложна система, създадена между политика и религия, която е наречена образ на звяра. И това число съдържа елементите на личност, която ще стои на върха. Тази личност още от най-дълбоко време, от средните векове, протестантските богослови са интерпретирали като онази сила, която наследява езическия Рим, наречен папски Рим. Това число ще послужи като белег на верност, като белег на съпричастност и то ще бъде налагано в едно време, в което ще бъде охарактеризирано с отнемане на икономическата свобода, на политическата свобода, на свободата на съвестта. Това число, за съжаление, е съставено от 3 шестици, а шестицата в Библията е числото на онези, които са против Бога, така наречени. Както е в случая с Навуходоносор, той прави образ 6 лакти висок, числото 6 е числото на несъвършенството, както някои казват, а числото 7 е числото пък на съвършенството. Та това число, без да се правят опити за спекулации, стои в свещеното писание като знак и белег на една богопротивна сила. Това е, което мога да ви кажа. Според Библията, числото на дявола е 666. И въпреки всичко, не бива да се страхувате от него. Първо, защото това е просто число. И второ, защото, ако вярвате в Бог, той ви пази и закриля. Така че, както за всички суеверия и числа, дали ще е 13, дали ще е 666, това да вярвате в тях, освен че е пълни глупости, е и напълно безсмислено. И за финал да разберем колко часа са ни нужни. Нужни ли са ни 8 часа здравословен сън? Си задават много хора този въпрос. Познавам немалко и млади, и по-възрастни хора, които се интересуват от здравословния начин на живот и правят много промени в своя живот именно в тази посока. Да се хранят по-правилно, да се движат. Но като че ли много хора изпускат почивката. А съня е нещо изключително важно за възстановяването на моят организъм. Наблюдава се едно хронично състояние на преумора в световен мащаб на цялото общество, защото съня ни не стига. За да работим повече, за да се забавляваме повече, ние взимаме от кое? От съня. Едно голямо изследване завърши наскоро на Миланският университет, който обхваща повече от 1 милион граждани на света.
Установено е, че нормалният пълноценен сън, който дава здравословен ефект върху целият организъм и особено върху мозъка, е между 7 и 9 часа. Тоест, това е някакъв диапазон, който по-голямата част от хората се чувстват добре и имат възможност да се възстановят напълно. Разбира се, има индивиди, които могат и са 2-3 часа на ден да спят. Едисон, Наполеон и още разни такива примери има, но се казва, че това са единици. А има хора, които спят над 9 часа, 9 часа, 10 часа, тук се казва, а да не би да има някакво заболяване, което трябва да се провери. С други думи, това са горе-долу оптималните граници. Но интересно е, учените правят още едно заключение. Не е важно само колко време спиш, а и кога го спиш. Тоест, ако аз легна 2 часа или 1 часа посред нощ и спъдам другия ден до 10, до 11, до 12, няма да почувствам този ефект и няма да почувствам това благоприятно въздействие върху мене, в сравнение с това, ако легна вечерта някъде към 10, 11. И защо е така? Ами просто е, има си много хубави обяснения, човек ако малко порови в книжките или даже в интернет, ще намери верните отговори. Нашият мозък, епифизата отделя мелатонин. Той се отделя тогава, получава сигнали от други участъци на мозъка, от хипоталамуса, когато слънцето залезе, стаята е тъмно, не работи екрана на телевизора, който излъчва една събуждаща синя светлина, нито пък на моя GSM, който също излъчва тази синя светлина, която определено възбужда и събужда, както утреното небе на слънцето. Ако легна в тези часове, когато вече е станало тъмно, се отделя нормалното количество мелатонин, който помага на човек първо да заспи по-добре, а и след това да има всички нормални фази на съня и да има един дълбок, пълноценен и възстановяващ сън. Оказва се сега, че точно в това време, някъде преди полунощ, се задействат едни гени, които имат противораково защитна функция. Други, които възстановяват организма от целия този стрес и напрежение, което преживяваме през деня. С други думи, ние ще направим услуга на нашето тяло, ако легнеме и спиме тези 7-8 часа, вечерта, някъде към 10, 11, до 12 часа сме заспали. Стереотип и пълни глупости е твърдението, че трябва да спим по 8 часа на ден. В крайна сметка, наистина всеки организъм е различен, затова си спете колкото искате. Това беше за днес. Предложения за теми изпращайте на нашия имейл или Facebook страницата ни. И не забравяйте, че когато не знаете какво да правите, всъщност правите това, което знаете най-добре. Чао! И дори малко, точно поради тази кето диетата или... Да, пак ще го направим. Съжалявам. Имам предвид този сега докъде беше. Айде премисли за всеки случай, че ако застъпим кадрите, ще ме гръмне. Да, точно за това. Добре. Видях ти визиономията. И не забравяйте, че когато не знаете какво да правите, правите точно това, което знаете най-добре.